приятели! Това е началото на днешната ни среща. Аз съм Каролина Дичева. Днес в предаването ще видите премиерното излъчване на обзорния филм за таз годишното 11-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Тази година шампионатът се проведе в два формата – онлайн и присъствен. Любезни домакини на присъствения формат на музикалния конкурс бяха курортен комплекс Слънчев бряг, община Несебър, община Поморие и Народно читалище Просвета 1888 град Поморие. И тази година шампионатът беше организиран от Еврофолк Академи и беше реализиран под патронажа на Националната комисия на България за ЮНЕСКО и в рамките на музикални празници Еврофолк, които се провеждат под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, партньор на ЮНЕСКО по Конвенцията за нематериално културно наследство. В състезателната програма на живо на сцената пред Народно читалище Просвета 1888 в град Поморие и амфитеатър Жана Чимбулева в Стария Несебър участие взеха индивидуални участници, вокални групи и танцови състави от България, Литва и Молдова. В виртуалния конкурс участваха изпълнители от България, Русия, Беларус, Молдова, Хърватия, Полша, Унгария, Босна и Херцеговина, Филипини, Вътрешна Монголия, Китай, Тайланд, Казахстан, Узбекистан, Иран, Малайзия. Още за шампионата предстои да научите от обзорния ни филм. Приятно гледане, приятели! Здравейте, добре дошли в България. Как сте? Как се чувствате? Много добре се чувстваме и много искахме да дойдем при вас на този шампионат с нашия колектив. Чувстваме се чудесно. За първи път ли сте в България? За първи път сме на шампионата. А аз съм идвала сама, за мен е втори път. За кой път водите участници в световния шампионат? Вече дори не знам. Може би един или два пъти не сме идвали. Почти всеки път сме гости. Какво ви връща тук? Приятните емоции, това, че сте на морето, гледаме състави, от които също се вдъхновяваме. Всичко ни харесва. Дългоочаквано ли беше това участие за вас? Много сме доволни и много дългоочаквано, защото до сега сме участвали на Балкан фолк, Еврофолк и сега и на световния шампионат. След като Балканския фестивал взехме номинация за Гран-при, и специална покана за участие в Помори. И това беше и наше желание, за да дойдем тук да покажем нашия петричкия фолклор. За участие в световния шампионат по фолклор ни доведе едно отличие, една награда, която онлайн спечелихме миналата година заради пандемията. Продължаваме и работим. Много сме щастливи за това, че оценяват професионалисти нашите качества, като танцори, като самодейци и пазители на изкуството. Състава участва за трети път, като това, което ни доведе, е добрата организация от предходните ни участия. Това ни накара да дойдем пак и тази година, въпреки обстановката в страната и в целия свят. Но я вам хочу сказать спасибо. Искам първо да ви благодаря за поканата, да благодаря на целия ви екип, който организира този фестивал. Не знаем, що не легко било, но спасибо. Знаем, че не е леко. Благодаря ви, че успяхте да осъществите този фестивал. Ние го чакахме, готвихме се за него. А тези деца постоянно ни питаха кога ще бъде, кога ще стане най-накрая 18, 19 и 20 август. А сега, когато сме вече тук, сме много щастливи. Имаме 53 деца тук и сме ви много благодарни. Добър вечер, дами и господа, скъпи гости и участници, уважаема публика!
започва официалното откриване на световният шампионат по фолклор World Folk 2021. Специално за откриването на форума при нас е господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и на Световната асоциация на фолклорните фестивали УАФ. Наш гост тази вечер е господин Вълко Любенов, режисьор, хореограф, педагог, доктор хонорис кауза по фолклорна музика и танци на Unstained University UK, заместник-председател на комисия 6 към Международната организация за фолклорно изкуство IOF World UNESCO. Имам удоволствието да ви представя и журито на шампионата, маестро Георги Янков, музикален специалист и диригент. Господин Райчо Димитров, хореограф. Госпожа Мариана Нуцова, етнолог. Членове на журиращата комисия са и госпожа Цацрал Баатар, директор на Art Lark Culture и азиатски шампионат по фолклор Азия Фолк, който се провежда в Улан-Батор, Монголия. Както и професор Николай Кравцов, заслужил деятел на изкуствата в Русия, кандидат изкуствовед, декан на Санкт-Петербургският държавен университет за култура и изкуство. Господин Кравцов и госпожа Баатар журират изпълненията на участниците в шампионата онлайн. Същият журиращ състав ще оцени и изпълненията на участниците в онлайн формата на световния шампионат по фолклор. Уважаемо жури, уважаеми участници, скъпи зрители, огромна чест и голяма радост е за мене, че имам възможност да открия световния шампионат по фолклор в присъствена форма. Миналата година не успяхме да го проведем. Радостта, мисля, че е взаимна и от публика, и от участници. Искам, разбира се, първо да поздравя участниците, че въпреки това, което ни сполетя, продължават да пазят фолклорното изкуство, продължават да пазят традициите. Искам да благодаря, разбира се, и на администрациите на град Несебър и град Поморие. Искам да благодаря и на читалище Просвета. Благодаря и на комисията на ЮНЕСКО, че даде своята егида за провеждането на този висок форум. Искам да отбележа, че тази година празнуват 70 години от създаването на ЮНЕСКО и 65 години от включването на България в системата на ЮНЕСКО. Фолклорното изкуство е еманация на вярванията, на разбиранията на нашите предци. Фолклорното изкуство и традиция, чрез тяхното запазване, ни гарантират сигурност и културна идентичност. Идентичност, която ни трябва изключително много в този нов век, в тази развиваща се глобализация. Бъдете живи и здрави и нека да имате сили да продължавате това свято дело, да запазвате фолклорното изкуство и традициите. И така, официално откривам 11-то издание на световния шампионат по фолклор World Folk. Да ви е честито и успех на всички! Че не мога, малай моме, я.
Как сте? Много сме развълнувани. Добре се чувстваме. Защо? Защото току-що бяхме на сцената и получихме много награди. Златен медал, а също и номинация за голямата награда. Напълно заслужена. Зрителите ще се уверят в това. Ще помоля всяка от вас да се представи. Аз съм Александра Стефанова Кънева, на 15 години. Аз съм ръководителя на триото, Мариана Върбанова се наричам. Нашето трио е новосформирано от миналата година. Момичетата са дългогодишни участници в детската ни фолклорна група. Много обичат да пеят самостоятелно на три гласа. Но за съжаление третото момиче гласа им много падна и се наложи в последния момент да репетираме трите. Радвам се, че не ви изложих, защото с Петя щеше да е още по-хубаво. Но въпреки всички премеждия, успяхме да се представим на ниво и сме доволни от резултата. Моето име е Лия Цанева и аз съм на 18 години, също от град Пирдоп. Много обичаме да пеем красиви обработки от Стефан Кънев, пяхме. Предпочитаме от по-старите композитори, от Филип Кутев, от Стефан Кънев, от Мутафчиев. А преди всичко гледаме да е красива мелодията, хармонията да е красива, публиката да е доволна. Непрекъснато ги карам да се усъвършенстват, да не се оставят, нали, на лесния репертуар, който биха могли да изпълняват. И просто знам, че те го могат и накрая успяват. Изпрела съм, мамо, в много къде ли? Поизпрела съм, мамо, в много къде ли? Добра среща тук в Здравейте, град Несебър. Здравейте, чувстваме се добре. Доволен ли сте от децата? Доволен съм, да, защото всичко нещо се постига с много труд и дисциплина. Това мога да кажа. Нека да представите Кюстендилче, да припомним кога и как е създаден ансамбъл. През 1992 година създадах детско-юношески танцов ансамбъл Кюстендилче към Обединен детски комплекс град Кюстендил. Имахме две групи, по-малки и по-големи. Разбира се, работата започна едновременно и с малки, и с големи, но имаше напрегнат труд, за да постигнем тези резултати. Благодаря и на децата, благодаря и на родителите, които ме подкрепяха в тези напрегнати дни и си поставих за цел на всичко, което съм способен и мога и искам да дам на тях, защото българският фолклор е фолклор, който поддържа българщината от хилядолетия. Където и да ходи българина, той пее, танцува и аз също съм влюбен в този вид фолклор. И предавате тази любов на децата, които са около вас. С какви танци участвахте в състезателната програма? На този конкурс ние участвахме с шопски танци и с кюстендилски танци. Участвахме на двете вечери,
представихме различни постановки. Какво ще си пожелавате да постигнете с тези деца? Какво ще им пожелаете на тях? На тях преди всичко много здраве. Нека да последват и моя пример. Където и да бъдат по света, да обичат и да разнасят нашия прекрасен фолклор. Какво ви доведе за участие в световния шампионат по фолклор? Да кажем, че не за първи път участвате. Да, аз за втори път участвам, но амбицията ми, че трябва да потвърда резултатите, които съм получил от първия, и го направих. Благодаря ви за това участие, деца. Останете тази вечер близо до сцената и очаквайте крайното класиране. Може би ще има още награди. Да се надявам. Благодаря ви. Отново се представихте на ниво. Благодаря ви за това участие и ви поздравявам наистина. Споделете с нас вие какво чувствате в този момент. И ние благодарим от сърце. Много ни харесва на морето, верно ли? Да! Много е хубав фестивала, благодарим на организаторите. Чувстваме се прекрасно и може би за това и втората вечер дадахме всичко от себе си. Даже тази вечер беше по-емоционална и по-добра от снощи. Как да се чувстваме? Ние сме изключително поласкани от оценките на журито. Всъщност не сме много изненадани, защото имаме си самочувствие и ние знаем, че сме добри. Но гледахме тук съставите от Литва, от Молдова, много силни състави. И дано да успеем да се приборим с тяхната конкуренция и да вземем голямата награда, освен тази номинация. Колкото и наивно да звучи. И имаме така желанието и хъса да спечелим тази награда и още веднъж благодарим на организаторите за поканата да дойдем тук. Изживяването е великолепно, всички сме много щастливи. Шарено герданче! Шарено герданче! Шарено герданче! Нека да кажете как стигнахте до сцената на световния шампионат, през какви етапи минахте преди да стигнете тук? Ами тази година участвахме в Старопланинския събор, участвахме в националния шампионат и за първи път тази година участвахме и в световния, където спечелихме голямата награда, съответно ваучер за участие на този конкурс и поканата на организаторите съответно не закъсня
да дойдем тук в този прекрасен курорт, за да можем да се бориме вече наистина за голямата награда. И както казахме, се надяваме искрено да я спечелим. Снощи децата изиграха танци от Добруджанския край, след което имаше две песнички, добруджански песни също, и една голяма шопска постановка Пъстри усуканици, която е нашия, така е епогей, много красива постановка, много дълга, много сложна. Кои са авторите? Авторите на тази постановка на Пъстри усуканици е музика Валентина Добрева, хореография Мариан Василев, а на добруджанския танц музиката е моя, а хореографията на Живко Иванов. Тази вечер децата изиграха шопски танц, музиката е моя, хореографията на госпожа Георгиева. След това имаше една шопска песен, по-скоро пазарджишка песен, и две добруджански любими песни, Любе-любе, прекрасна песен. И последният танц, който изиграхме, беше танци от гатанки и песни по музика отново на Валентина Добрева, която си от нашия град композитор, и хореография на Любчо Василев. На сцената на световния шампионат по фолклора, по-силни от всякога. Поздравления за това, което показахте на сцената. Как сте? Как се чувствате? Добър вечер, спасибо вам. Чувствам себя очень хорошо. Добър вечер, благодаря ви. Чувствам се много добре, хареса ни конкурса. Не участваме за първи път тук и затова решихме още един път да се опитаме с по-голяма група. За първи път участваме с толкова голяма група. Много сме доволни от всичко. Попречи ли COVID-пандемията на работата ви? Покрай пандемията се работи малко по-трудно, но все пак много работихме, много се постарахме, за да дойдем тук. Затова и се получи да сме днес тук, с вас, с нашата група. С какъв репертуар се представихте? Репертуарът ни покрива всички региони на Молдова, от Северна Молдова, от Централна Молдова и от Южна Молдова. И както всички видяха, имаме и танци на бесарабските цигани, но бесарабските, защото всеки народ има свои цигани, при нас също има. Те също имат обичаи, красиви костюми, добри хора. В програмі є так, щоб ми ставили і болгарські танці з 20-ми. В нашата програма ние представяме і български танци з тази трупа. Надяваме се, че ще ушием и подходящи костюми. Следващия път може да представим и български танци.
На колко годинки си? Сколько лет? 9. На 9 години. Как тебя зовут? Тима. Какъв искаш да станеш, когато пораснеш? Каква е мечтата ти? Секрет Мари. Що вырос. Так сказал. Да пораснаш, така каза той. Да порасна голям. Благодаря ви много за това участие. Радвам се, че бяхте и тази година на тази сцена. И до нови срещи. Заповядайте отново. Благодарим много и на вас. До свидания. От читалището, нека вие да разкажете за тази, която вие ръководите, танцовия състав. Да, аз съм ръководител на танцовия състав и танцовия състав го ръководя от 6 години. Имаме 6 деца, които има приемственост в нашия състав, които научават тия фолклорни хора и те да продължат по-нататък да ги играят. А вие откъде ги черпите тези хора? Ами аз още от малък се занимавам с танци. И съм ги учил от един възрастен човек от Петрич, Байлия Вретенаров се казваше. Аз бех негов ученик и от него научих всички фолклорни хора, които са характерни за Петричкия регион. А те са около 32-3 хора. Тази вечер кои представихте? Тази вечер играхме Иски, Кривото,
Изпайче и Ой Марио. Има мъжки хора, има женски, има смесени и така. Вие? Аз съм ръководител на мъжката група. Тая мъжка група съществува от... Не тая в този формат, но съществува от преди 30 години сигурно. Аз постъпих в нея 81 година. За първ път излезнах на сцена. Имахме друг изиквач. После този изиквач почина. Разтвори се за кратко групата и времената беха други. Сформирахме я пак. После пак се разформирахме и сега от една година и половина, вече две близо, работим много силно. Стараем се автентичните песни да ги запазим и имаме и разработени песни, които се надявам да ги представим утре както трябва. Автентичните песни, кой ги издирва, как ги съхранявате, записвате ли ги? Еми, те автентични песни са на предишния извиквач, който беше Стоян Сидоров. Той от възрастни хора беженци, защото и ние сме от беженски род. Той ми беше Вуйчо, между другото. И от неговия баща, от чичовци там, от хора, които са дошли заедно от Егейска Македония, нали, насам, и от тех. Имаме и от местни си песни няколко, имаме песни от съседни села. Как намираме начини от човек на човек и ги съхраняваме по някакъв начин. Добре, как се постига това качество на изпълнение? Ами с много репетиции. Много репетиции, много труд и така. Какво си пожелавате? Пожелаваме си още по-добри успехи и живот и здраве. Най-вече живи и здрави да сме, да работим и те успехите си идват от само себе си. Този момент, наистина няколко секунди само след получаването на Златния Орфей. Ами, много благодарим и за наградите и се чувствам много щастливи от това, че преди нас играха много млади и силни деца, но ние се представихме пак на ниво. Вие сте носители на автентичния добруджански фолклор, нали така? Разкажете да. За нашите зрители повече за репертуара. Какво изпълнихте в двете конкурсни програми? В първата изпълнихме песни мъжката фолклорна група и добруджанско хоро. Втората сборенка, която е много характерна за Добруджа, и пак песни и добруджанско хоро. Аз очаквам да разкажете историята на ансамбъла, кога е създаден.
клуба? Ансамбъла при Народно читалище Дочо Михайлов в 1906 е създаден през 60-те години, след което малко има прекъсване в неговото развитие. Възобновен е 2004-2005, т.е. с нашия състав. И до ден днешен продължаваме традициите, които, както вече спомена нашия ръководител Нено Петров, са свързани с танци, обичаи, характерни за нашето село, за Добруджанската фолклорна област. И се надяваме чрез младите хора, които започнаха да навлизат в състава, да ги запазим, съхраним и предадем на поколенията след нас. Какво ще им пожелаете на тях? Аз им пожелавам преди всичко здраве в тия трудни времена, да не им угасва желанието да бъдем заедно на сцената, в залата за репетиции и преди всичко да сме хора. На тази награда? Очень рад. Много, много сме радостни. Целият колектив е щастлив. Колектив очень рад. Радвате ли се? Разкажете ни за колектива, кога е създаден, каква е неговата история? История колектива уже... Историята на групата от 20 години танцуваме, но не всички. Имаме една двойка или две, които от 20 години танцуват само в тази група. Конкурс е всегда, у нас есть так первое, второе место, тоже Литве. Имаме първи и втори места на различни конкурси в Литва. Работим много, танцуваме много. Заради COVID обстановката не бяхме танцували 6 месеца и за да дойдем сега на шампионата, репетирахме по 2 пъти в седмицата. И сме много благодарни, че видяхте и оценихте нашата работа. Какви танци показахте? Показахме литовски народни танци. Скажете ни за мястото, от което идвате, за родния си град. Ние живеем в Кедайней. Идваме от град Кедайней. Наш город Кедайней находится в самом середине Литвы. Нашият град Кедайней се намира в самия център на Литва. Скоро ще празнува 694 годишнина от създаването му, записано от историците. А защо се нарича състава така? Птица Болунки. Това е птица. Наша птица Авлига. Хареса ли ви българския фолклор? Много ни хареса. Много. Да, хареса ли.
споделите с нас първо как се чувствате веднага след изявата на тази сцена. Много добре се чувстваме. Вълнението е голямо за такъв фестивал, особено хората, когато ти пляскат и се радват. Страхотно е като цяло. Всяко едно участие, когато има публика, те радва. Липсваха ли ви тези живявания? Да, много ни липсваха. Поради създалата се епидемия миналата година, стопираха фестивали. Ние се готвихме за най-различни места, но просто нищо не се случи. И сега нямахме търпение да дойдем тук и да покажем това, което сме работили цяла година. Как научихте за световния шампионат? Та асоциацията ЕАФ. Оттам видяхме за фестивала. Разкажете сега за себе си. За това кога и как създадохте Мирела? Създадохме танцова школа Мирела през 2015 година в град София, село Герман. До ден днешен сме си там. Там си развиваме в селото школата с жители на селото и не само. Предимно, да, с малки и големи. Стартирах аз школата самичка. Развиваше се така постепенно с времето доста. И през 2017 година се присъедини и Атанас Терзиев, който така се захвана с мъжката част на групата. И работиме заедно с тях, гледаме всяка година да ходим на фестивали, да се представяме, да се подготвяме. И дано, дай Боже, всяка година да се случва така. С какъв репертуар се представяте? Нека да уточним, че водите две възрастови групи. Точно така, водиме две възрастови групи, една детска и една за, как се казва, старша група, точно така. Ами подготвили сме по два танца, абсолютно наша хореография, музика и сме ги отделили днес да е шопската програма, като единият детският танц е шопски, а пък другият танц на големите е смесен, той е от Пиринската етнографска област, както съм облечен аз, и шопската, да. И така, добре сме, поред мен, да, успяли сме да събереме двата района, двете области в едно. А за утре сме подготвили един нов танц, който утре ще му е премиерата. До сега не сме играли абсолютно никъде. Всъщност и с двете групи. Децата играят пирински танц с тъпани и без. А пък с големите играеме варненски танц. Той е новият. Добре, ще гледаме с интерес и представенето ви утре вечер. Пожелавам ви успех в класирането. Бъдете здрави! И вие! Довиждане! Уважаема публика, скъпи гости и участници. Започва церемонията по официалното обявяване на резултатите от онлайн версията на 11-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2021. Веднага след това ще поставим началото и на официалното награждаване на големите победители от присъствения формат на шампионата. В момента церемонията наблюдават наживо и участниците в виртуалната версия на световния шампионат и това е моментът да поздравим и тях с аплодисменти и да ги направим част от случващото се тук. В онлайн формата на шампионата участваха хорове, вокални групи, танцови състави и ансамбли и индивидуални изпълнители от България, Русия, Беларус, Молдова, Хърватия, Полша, Унгария, Босна и Херцеговина, Филипини, Вътрешна Монголия, Китай, Тайланд, Казахстан, Узбекистан, Иран и Малайзия. Във всяка жанрова категория и възрастова група според нивото на представяне и общият сбор от оценките на журито бяха отсъдени званията лауреат първа степен, златна диплома,
получават 27 групи и индивидуални изпълнители. Отличените с златна диплома участници имат общ брой от оценките по трите компонента – сложност и техника на изпълненията. Представяне – костюми, реквизит, постановка, избор на репертуар, както и сценично поведение – от 150 до 180 точки. Честито на всички тях! Лауреат втора степен – сребърна диплома получава 12 от участниците с обща оценка от 120 до 150 точки. Лауреат по звание трета степен бронзова диплома не е присъдено. А сега преминаване към обявяването на специалните награди. Първата е диплом за най-малък участник. Това е 5-годишният Иван Търхов от град Геледжик, Русия. Иван е част от детският състав на Кубански център Баско. Специалната награда на Еврофолк ТВ е осъдена на ансамбъла за фолклорни танци Аскимит от град Несвит, Беларус. Следва да научим и кой е носителят на наградата на зрителите. Това е Айла Марина Бинти Махатир от град Сандакан, Малайзия. Художествен ръководител на малката танцьорка е Мухамад Фазри бин Хасан. Поздравления за Айла и за всички, които са гласували за нея. Журиращата комисия определи трето място за секстет при детско-юношески фолклорен ансамбъл Граувче към Център за подкрепа за личностно развитие град Перник, България. Ръководител е маестро-академик Мариана Янкулова. Съставът получава бронзов медал, диплом и парична премия от 200 евро под формата на ваучер за участие в световен шампионат по фолклор World Folk. Второто място в крайното класиране на онлайн изданието на световният шампионат заема фолклорен ансамбъл Вербица към Дворец на културата, град Минск, Беларус. Художествен ръководител е Алес Свирски. Съставът става носител на сребърен медал, диплом и парична премия от 300 евро във вид на ваучер за участие в световен шампионат по фолклор World Folk. А на художественият ръководител журиращата комисия на шампионата присъжда званието маестро-академик. Следва да научим и името на състава победител в виртуалната фолклорна надпревара. Първо място заема танцова група Наван към Политехническия държавен университет, който се намира на полуостров Замбоанга, Филипини. Художествен ръководител на младите изпълнители е Марк Антони Басилио. Съставът е удостоен с златен медал, диплом и парична премия от 500 евро във вид на ваучер за участие в световен шампионат по фолклор World Folk. Честито на победителите! Художественият ръководител журито удостоява със званието маестро-академик. Дипломът ще бъде изпратен до Министерството на културата на Филипините с молба отново да бъде връчен официално. Уважаеми дами и господа, след обявяването на резултатите от онлайн формата на 11-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2021, на нашата сцена ще поканя госпожа Кремена Стоянова, главен експерт отдел Несебър, световно наследство към община Несебър. Аплодисменти! Ще поканя също и господин Вълко Любенов, режисьор, хореограф, педагог, заместник-председател на комисия 6 към IOF World UNESCO. Ще
покани господин Калоян Николов, президент на Европейската и Световната асоциация на фолклорните фестивали. Аплодисменти. Дами и господа, официалното награждаване на отличените състави в присъственият формат на 11-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk започва с връчването на наградата на кмета на община Несебър, господин Николай Димитров. Наградата е за детско и юношески танцов ансамбъл Кюстендилче към обединен детски комплекс град Кюстендил с художествен ръководител Рангел Маджарски. Наградата ще връчи госпожа Кремена Стоянова, главен експерт отдел Несебър, световно наследство към община Несебър. Следва наградата на кмета на община Поморие, господин Иван Алексиев. Диплом и подаръчен комплект от община Поморие получава фолклорен танцов състав Волунке, град Калайдай, Литва. Съставът участва в първата част на световния шампионат и вече отпътува за родината си, но наградата им ще бъде изпратена. Официалното награждаване продължава с връчването на специалните награди на Националната комисия на България за ЮНЕСКО с главен секретар господин Христо Георгиев. Със специалната награда за отлично представяне се награждава ансамбъл за автентичен фолклор към Народно читалище Дочо Михайлов 1906, село Бабук, община Силистра, с художествен ръководител Нено Петров. За съжаление, ансамбълът отпътува, но наградата им ще бъде изпратена. Специална награда от Националната комисия на България за ЮНЕСКО получава мъжка певческа група към Народно читалище Просвета 1937, село Мари Костиново, община Петрич. Наградата връчва господин Калоян Николов. Третата награда на Националната комисия на България за ЮНЕСКО се присъжда на танцов състав Миланово към Народно читалище Пробуда 1927 година, село Миланово, община Своге. Наградата ще връчи господин Вълко Любенов. А сега следват наградите от регламента на световния шампионат. Специална награда по критерии сложност и техника на изпълненията получава трио Шарени маниста към Народно читалище Напредък 1869 година, град Пирдоп. Художествен ръководител Мариана Върбанова. Наградата връчва маестро Георги Янков, член на журиращата комисия. Продължаваме с наградата, отсъдена по критерии представяне, костюми, реквизит, постановка и избор на репертуар. С нея е отличена старшата група на танцов клуб Мирела, село Гермав. Художествен ръководител е Мирела Димитрова. Наградата връчва господин Райчо Димитров. Ред е на специалната наградена, отсъдена по критерии сценично поведение. Получава ансамбъл за фолклорни танци Кордени от Калараш, Молдова, с ръководител Игор Филипчук и Георги Фуркулица. И този състав отпътува за родината си, но наградата им ще бъде изпратена. А сега следва да бъде връчена наградата за най-малък участник в присъствения формат на световния шампионат по фолклор. Тази награда предстои да получи Хаят Халил Халил от Крумовград. Връчва господин Калоян Николов. Церемонията продължава с наградата на телевизия Еврофолк, основен медиен партньор на световния шампионат по фолклор World Folk.
отличието е за танцов състав за изборен фолклор Ломски ритми към Народно читалище 23 септември 1960. Художествен ръководител е Младен Младенов, връчва госпожа Марияна Нуцова. Съставът е награден с безплатно заснемане на видеоклип. Трето място на световния шампионат по фолклор World Folk 2021 е за танцов състав Пиринска магия, село Марикостиново. Художествен ръководител е Валерий Жганев. Бронзовия медал на шампионата и бронзовия орфей ще връчи господин Калоян Николов. Второ място на 11-то издание на световния шампионат по фолклор заема ансамбъл за фолклорни танци Кордени Калараш Молдова. Съставът получава сребърен медал на шампионата, сребърен орфей и титлата абсолютен вице-шампион за 2021. Всички награди ще бъдат изпратени в Молдова. И така настъпи момента да разберем кой заема първото място на световния шампионат по фолклор World Folk. Той е отредено за детски фолклорен ансамбъл Шарено Герданче, град Търговище. Художествени ръководители са Светла Стаменова и Анджела Георгиева. Съставът получава златния медал на шампионата и титлата абсолютен световен шампион за 2021. Златният орфей връчи господин Калоян Николов. Господин Николов ще връчи и чек на стойност 1000 евро, осигурени от организаторите. А сега ще дам думата на художествените ръководители. Добър вечер на всички зрители. Ние знаем, че децата гледат сега на живо. Аз ще кажа нещо за децата. Госпожа Георгиева да каже нещо на журито. Уважаеми, скъпи, мили наши деца, детски фолклорен ансамбъл Шарено Герданче, младежки дом Търговище, номер едно! Е световен шампион, номер едно! Деца, обичаме ви, пожелаваме и на малките групи да станат толкова добри, колкото са и големите. Съжалявам, че публиката в Несебър не можа да види нашите изпълнения, но уверявам ви, журито наистина взе най-правилното решение. Благодарим ви от сърце! Още веднъж благодарности на журито, на организаторите за перфектната организация и отново на децата. Благодарим ви, деца, че се представихте достойно, номер едно сте. Уважаеми гости, уважаемо жури, уважаеми участници, скъпи зрители, дойде време да се разделим. Но преди това искам да благодаря на община Несебър и община Поморие, че предоставиха тези великолепни условия за провеждане на световния шампионат. Искам да благодаря и на журиращата комисия за експертната оценка. Разбира се, благодаря и на организационния екип, благодаря и на всички медийни партньори, които правят глобално достояние всичко, което се случва на сцените на световния шампионат. И най-вече искам да благодаря на участниците в 11-то издание на световния шампионат, както присъствената форма, така и онлайн. Живото културно наследство ни кара да се чувстваме хора с идентичност, с национална и лична идентичност. Това е което ни кара да правим света по-добър. Това, което трябва да предаваме на нашите поколения. И в този ред на мисли искам да кажа думите на Илиян Николов. В случая първия световен шампионат по фолклор, който се проведе през 2011 година тук. Този шампионат е венец на моята 50 годишна дейност. Давам го в дар на всички народи и всички хора, които обичат фолклора.
Няколко месеца след това Илиан Николов ни напусна и, както казва народната песен, заедно с Орфей сега ни гледа от високо. Да, искаме да кажа и неговата любима фраза. Зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. И така официално закривам 11-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2021. Благодаря ви, пазете традицията, вярвайте в доброто, бъдете живи и здрави. Let's go!